Здравейте, здравейте! Тази седмица епизод от офиса. И днес ще ви разкажа за 5 неща, с които се различава автоексперта от механика в автосервиза. Първо, в сервиза, дори официално представителство да е, не извършват криминална проверка на автомобила. Ако е пренабит вина, сте едни пари назад и един автомобил назад. Същото е, ако е сменен мотора. Там това не го правят. Оценят само техническото състояние на предоставеният екземпляр. Възли агрегати. Аз ако харесам един екземпляр и аз мога да го закарам на крик, да го вдигна на канала и да го гледам и отдолу. Там имат толкова превес. Но не повече. И основно се занимават с проверка на компоненти, които се водят консуматив. Като почнете гуми, накладки, амортисьори, окачване, там всичко, шарнири, накрайници, биалети. Това са консумативи. Да, в някои случаи са скъпи консумативи, но консумативи. Както между впрочем и всичко по автомобила се води консуматив. Без каросерията, защото е маркиран детайл, и двигателя, защото също е маркиран детайл. И в частност блока му, не цели. Периферия може да сменяте, бутала може да сменяте, глави може да сменяте, но блока отивате на технотест. Второто, по което се различаваме. Не могат да оценят боядисани детайли. Или ако различат боядисан детайл, не могат да кажат защо е боядисан. Козметично ли е или вследствие на тежък удар. Третото. Диагностика. Да, в оторизираните сервизи ползват строго специализирана диагностика, насочена към марката. Моята не е по-лоша, да ви кажа. Хваща всичките неща. Но пак масово разчитат само каквото показва. Пускат Health Report. Няма грешки. Автомобила за тях е чудесен. А в повечето случаи не е точно така. Четвърто. Пробега. Пак разчитат единствено и само на диагностиката и на сервизната история. С сервизната история малко са на плюс, но пак казвам, автомобили до 7 години. По-нагоре, такива като мене не се занимават много. Защото не можеш да прогнозираш нещо, което е на 10, на 15. Докато на 7, знаеш, гледаш това, значи това. Гледаш това, значи това. Пето. Системи за безопасност. Или въздушни възглавници и колани. Пак разчитат само на диагностиката. Това, че се лъжат с едни резисторчета за 40 стотинки е отделен въпрос. Как? Естествено няма да ви кажа, защото не обичам такива схеми. Така че петото, с което вече имаме много крачки напред, това е оценка на безопасността на даден екземпляр. Джамбазите много добре знаят какво говорят. Като ви казват, докарайте си майстора. Ще я закараме в сервис по ваш избор. Що?
защото половината неща остават скрити. И така. Вие си викате, чудесно, отидах с майстора, това хареса, колата е тая и след 2000 км съединител. Да, и на този турбодизел съединител е 2 бона със смяната. С още 2-3-5 хиляди км още нещо се обади. Скъпо. Скъпо. А това, че са ви прегледали окачването, нали? Ако е Ауди, окей. Защото да смениш 6 носача, хилядарката не ви мърда. И те така. Айде. Момент. Ако имате желание, може да ми помогнете, като ми предоставите вашите автомобили за оглед. Получавате информация за състоянието му, получавате диагностика и знание. Аз получавам още малко опит, а всички вие, които гледате, се учите и не повтаряте някои чужди грешки. Така че, ако има желаящи в София или региона, ето тук ще оставя едно имейлче. Бъдете така добри и полезни на други като вас да не правят някои грешки. Или да покажете, че сте направили прекрасен избор с вашия автомобил. Айде, ако ви харесва лайк, ако не ви харесва unlike, коментирайте, шервайте, споделяйте и до другата седмица.